Бургаският футболен клуб Нефтохимик ще получи 300 000 лева от Лукойл, за да остане отборът в професионалния футбол. Това стана след като феновете на отбора са потърсили съдействие от премиера за спонсорство. Така, в заключение, понеже днес ме ангажираха и симпатизантите на Нефтохим Бургас, им обещах да разговарям с господин Алек Перов за 300 000 лева спонсорство на футболния им клуб. Да се надявам, че няма да ми откаже. Последното изявление не го разбрах добре, защото се говореше на български, но разбрах, че става въпрос за спонсорство и веднага се съгласих. Феновете на клуба подариха клубни фанелки и шалчета на официалната делегация по време на брифинг в Лукойл по повод откриването на нова инсталация. Премиерът се обърна към изпълнителния директор на Лукойл България Валентин Златев да подпише договора. 300 000 лева, така как си ми каза, Валентин Златев трябва да го подпише договор. Спонсорството за отбора е от изключителна важност, тъй като преди дни стана ясно, че собственикът на Нефтохимик Николай Филипов и президентът Валентин Каравълчев се оттеглят от спонсорството и издръжката на шейховете. Министър-председателят Бойко Борисов се ангажира с проблемите на футболния клуб Нефтохимик Бургас, след като изслуша представители на фен-клуба по време на днешното си посещение в Морския град. Борисов присъства днес на откриването на регионалната станция на БНР, който ще носи името Радио Бургас и започва с 12-часова програма за града и Южното Черноморие. Феновете на Зеления клуб го изчакаха пред сградата на радиото и го помолиха за съдействие по проблемите им. Те поискаха тимът да се върне за мачовете си на стадион Лазур, известен преди 10 години като стадион Нефтохимик. Отделно от това, запалянковците настояха и за съдействие за фирма-партньор, която да подпомогне Нефтохимик. Това научи екипът на Нафтанюз. Това беше видеоматериал от събитието.